брой съветници, които днес участват в избора са 36. Брой на гласували съветници 36, брой на пликове 36, брой на празни пликове 0, брой недействителни бюлетини 6, брой действителни бюлетини 30. Брой подадени гласове за Огнян Иванов 14, Байрян 16. И получените резултати е подписан единодушно от комисията. Предоставя протокола на председателския съвет. Благодаря. На база получените резултати от първото гласуване няма избран председател. Съгласно изискванията на член 12, алинея 5 от Правилника за организация и дейността на Общински съвет, ако при първото гласуване не се получи необходимото мнозинство, изборът се повтаря в същия ден, като в него участват двамата кандидати.